Номинирано за бебе на 2013 година е малкият Калоян Давидков Георгиев с хубаво царско българско име, е роден на 3 януари 2013 година. Майка Гроздена Баранкова Георгиева, баща Давидко Николов Георгиев. Днес на този хубав празник община Симитли връчва приза майка на годината на Йорданка Петрова Атанасова от село Полена, която през изминалата 2012 година роди четвъртата си рожба Мария Александрова Атанасова. Тя също ще получи плакети подаръци от кмета на община Симитли, господин Апостол Апостолов. Айде, кмета, гледай си в хората. Днес, в деня на родилната помощ, отдаваме своето уважение към хората, които са помогнали да се появим на бял свят. Честит празник на всички акушери, гинеколози, лекари, майки и баби. Бъдете все така грижовни, неуморни, търпеливи, нежни и любящи.